Хора, сега майка ми ще излиза навън. А ако си мислите каква е тази рана тук, това е раната от Рая, което е много лоша. Викаме и Рая е лошата. И сега се опитвам да го махна, но не мога. Да си махна с трупа, бе. Рая се е скрила някъде. Аз в 10:30 тръгвам. Майка ми ще ми се появи в 10:20. Сега тъмън излиза. Чао, ма. Хайде сега вече съм самичък. Тъй да ти имам телевизия, да ти имам телефон. Рая тък му дойде. Сега ще ви разкажа играта, дето ми направил тази скоптира. Право ще я опия. Аз трябва да се търся като някакво животно, някакви неща да ям. Тя майка ми ще закъсне около 1 час. Аз взимам в 10:30. Сега ще дойде около 10:20. И само ви кажа, абонирайте се, оставете лайк и от мен. Чао! И до утре! Па-па!